Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Както виждате, в козата ми има малко промени. Може би някои от вас вече са ги забелязали в моят инстаграм. Но който не може вече да ми чисти, вече съм с кафява коса. Днес ще ви покажа 4 идеи за снимки в вкъщи, тъй като това е може би най-най-най-най-най исканото видео от мен. Както знаете, имам цял плейлист в канала си с такива видеа, който не го е гледал, може да го изгледа. Обожавам да снимам такива видеа, така че днес ще ви покажа 4 идеи в вкъщи. Стараех се да бъдат абсолютно различни една от друга. Мисля, че се получиха много готино. Отново има ретро нюх в тях, но се постарах да са различни, за да може да има за всеки по нещо. И нека спирам да говоря, нека започваме с видеото, но преди това не забравяйте да се абонирате за каналът ми и да последвате инстаграмът ми, защото там ще видите снимките, които направих днес и много други. Така че, нека започваме. Първата снимка, която направих, беше много вдъхновена от лентовите фотоапарати. Както знаете, аз ги обожавам. Имам цяла колекция и от много време не си бях правила снимки с тях, но знам, че не всеки има такъв лентов фотоапарат. Затова реших да пробвам да направя нещо като ефект на лента. Също така, самите снимки съм ги сложила в такава ретро рамка. И общо взето, снимката е нещо съвсем индивидуално, точно в този случай, тъй като всеки може да се развихри и да направи каквито си иска снимки. Моята идея главно е самата обработка на снимката, така че можете да се развихрите и да направите каквото иде, да стане много готино, много красиво и общото ви трябва 4 снимки, които ще обработим, които обработих с PixArt, тъй като там има стикер, пишете Retro Frame и ви излиза този стикер. Обработвате ги, правите ги както искате, но най-вече идеята на самата снимка е точно този стар ефект, будка за снимки и както искате го наричате. Но мисля, че се получиха страхотни. Бях в хола, тъй като в моята стая вече няма чисти стени, затова реших да снимам в хола и се получи това. Мисля, че станаха много готини. Разбира се, можете да не слагате рамка, можете просто да направите като изтрит такъв лента вид, но на мен лично идеята ми беше точно тази рамка и мисля, че се получи страхотно. Втората ми идея, вдъхнових се от Pinterest, както и за много неща, които правя, се вдъхновявам от Pinterest. Точно за тази идея се вдъхнових от там, тъй като видях едно момиче, което беше снимало с лентов фотоапарат отново и светкавицата се тя беше в нещо като баня, но такива обществени, беше се подпряла на мивката и си слагаше спирала и някой беше снимал отстрани с такъв лентов фотоапарат, защото се виждаше ярката светкавица, която имат фотоапаратите. И просто като я видях, реших да я повторя, тъй като и аз имам едно страхотно огледало в стаята си, което много рядко използвам за снимки и така нататък. Затова реших да го използвам за тази идея, а именно поставих в телефона си така, че да се виждам и аз и отражението ми. И все едно някой ме снима отстрани и поиграх си малко, гледах към камерата, гледах към огледалото, гледах на някъде другаде, обръщах си главата. Общо взето, отново позите вече са, зависи от вас, зависи от настроението ви, но мисля, че се получиха много готини снимки и доста такива женствени, бих казала. Също така сложих и малко по отчетлива обработка, за да изглеждат като малко по-професионални снимки и се получи, мисля, че много готино. Да, много ми харесват. Следващата идея, се вдъхнових от старите сгради и тези стари входове с старите такива удрани врати. Нали, нашия вход не е такъв, но се вдъхнових точно от това. И се сетих, че в абсолютно всеки вход има пощенски кутии. И никога до сега не се бях сещала за това, че аз имам също долу пощенски кутии и реших да се снимам пред тях. В
фактически това отново е вкъщи и нямате проблем да отидете додолу и да се снимате. Аз отидах даже по чехли, така че реално фактически отново е вкъщи идеята, така че много готино се получи. Наложи ми се да слезем с Миша и Фреди, за да го снимаме това. Беше голям екшен, тъй като имах 5 минути до класната ми по математика и аз отидах долу да се снимам. Общо взето, тези снимки стават много бързо. Можете да си вземете списание, можете да си вземете сандвич, можете да вземете, както аз, например, взех стара книга или просто очила, или примерно там някакви. Едно чакате някой на входа. Мисля, че се получиха страхотни. Отново с малко ретро вайб, обаче пък всеки може да си ги превърне в нещо свое и... Като се замисля, доста често вече, може би ще се снимам на тези кутии, тъй като много ми хареса как се получи. И последната идея, която всъщност според мен не е идея за снимка, а е идея за история чрез снимки, тъй като, както знаете, отново ретрото е. Той е в кръвта ми и можете да забележите, че тук отзад имам един телефон, който, нали, отдавна не работи. Просто много ми харесва цвета му, той е син такъв тюркуазен и е точно от тези старите телефони. И аз много исках да направя някаква снимка с този телефон и все не ми идваше някаква идея. До вчера, когато си говорих с Яна и Елица и се замислих, защо да не направя такива снимки от сорта на говоря по телефона и реагирам на това, което, нали, си говоря с приятелките ми. Общото беше много, много смешно заснемането на тези снимки, защото Фреди седна на легото и тресеше всичко и падна телефона. Общо взето беше много забавно да ги правя и мисля, че се получиха страхотни. Обляках ризата на тати. Надявам се да не ме убие за това. Но просто тази риза доста отиваше на стената ми, затова реших да взема нея и също така взех купа с пуканки, тъй като видя ги ям, когато си говоря с приятелките ми и така да донеса до хората, че реално о май гад, сега ще гледам тук филм, сега ще ми разказват какво е станало, кой с кой се запознава, нали, такива неща. И ми беше много, много забавно да ги правя тези снимки. Обожавам такива малко живи снимки, които не се срещат всеки ден. И мисля, че идеята се получи много готино. И като цяло историята на снимките, ще ви ги сложа ето тук, е... О, Яна и Елица ми се обадиха. След това имаме... Оле, и какво стана? Имаме... Да, бе, и ти защо не ми го каза по-рано? И последната снимка е... Чакай, мамо, говоря по телефона, чакай! Мисля, че се получиха много готино и ще ги кача задължително в моята инстаграм, така че го последвайте, за да можете да ги видите. И ще напиша история отдолу за тези снимки, така че мисля, че ще стане много готино. Използвайте фантазията си, използвайте мазето на баба ви, дядо ви, леля ви. Нали, разбирате, аз всичкото това го изкарвам от мазета и от стари кашони и така нататък. И вижте колко много модерни неща могат да се получат, как може да превърнем нещо старо в нещо много готино и креативно. Мисля, че се получи страхотно. Много съм радостна за тези снимки, тъй като са уникални и всяка е различна. Напишете ми долу в коментарите коя снимка ви хареса най-много и не забравяйте да последвате инстаграмът ми, също така тиктокът ми, да се абонирате за каналът ми и да поставите палците нагоре. Ще се видим следващия път. Благодаря ви, че гледахте това видео. Чао!